Тръгваш без посока, скиташ по света, нарани дълбоко моята душа. Как да те открия, без адрес си ти, твоят свят е пълен с лъжи. Мъжката природа, тъй и не разбрах, обещава вярност, а дарява грях. Свикнах да прощавам твоите грешки аз, до кога над мен ще имаш власт? В крепост от лъжи ме заключи ти. Как да се спася? Как да се спася? Самота обре